Кой баща те е направил един е само той? Кой ли те доведе, кой? Нямаш ли капка жал? Вие си имаш Най-страхотния! и палиш ти скандал. Кой баща те е направил? Искам да го поздравя. Не знам какво е правил, но добре се е старал. Богиня е направил, но дали е осъзнал, ще порасна да си вече, ставаш мъжки идеал. Кой баща те е направил? Искам да го поздравя. Не знам какво е правил, но добре се е старал. Богиня е направил, но дали е осъзнал, ще порасна. За най-готиния татко! Ставаш мъжки идеал. Я го цукайте едната отляво, другата отдясно. Най-щастливия баща! С тия двете щери да си купиш пушка, двуцевка, късоцевно оръжие. Добре, че има брал. Ловна дружинка се. И хора зад гърба си. Ей! Карат се приятели, кой до тебе да стои. Пълно са обожатели, на пръста ги въртиш. Кой ли те доведе, кой? Нямаш ли капка жал? Вие си имаш една гой и палиш ти скандал. Кой баща те е направил? Искам да го поздравя. Не знам какво е правил, Но добре се е старал. богиня е направил, но да Господина, директно си в тиктока. ще порасна да си вече, ставаш мъжки идеал. Кой баща те е направил? Кой ето го? Искам да го поздравя. Не знам какво е правил, но добре се е старал. Богиня е направил, но дали е осъзнал, ще порасна да си вече, ставаш мъжки идеал. Случило се на много хора, ти няма да си първия. Аплодисменти за най-готиния татко, специално и за всички бащи, които са тук, които имат дъщери, живи, здрави, да бъдете, да си ги пазите. Най-малко с пушка, двуцевка или с калашник. 7-6. И приятели, и родини. И отговани още две бавни страхотни песни. Аз съм избрал следващите две. А това от кръстниците, специално. Нито съм татно, а ти ме оживяла. Колики съм я наспил, а ти ме отрезнила. Каква суматра горела, а ти гасила. Какъв съм бил от а ти си стал.
недейте, утре ще се срамувате на записа. Обаче емоцията е готина, специално за вас искам да пусна една песен. И най-вече за таткото и всички мили скъпи гости. Специално ви